първата част от моя изпитен материал за пилатес инструктор, а именно 300 часа. Първата част от тренировката ще бъде класически мат пилатес без уреди, като единственото нещо, което ще ни е необходимо е пилатес мат. Тренировката ще бъде с продължителност около 30 минути. Ще бъде за начинаещи до средно напреднали, като ще се фокусираме много върху енергийната централа. Тренировката ще бъде разделена на 3 части. Първо ще има загрявка, после ще имаме основна част и последните 5 минути ще бъдат за едно финално разтягане. И така, нека да започваме. Изправяме се в пилатес стоеж с крака леко отворени, длани навън, корема. А именно в пилатес много често наричаме корема енергийна централа или това, откъдето идва цялата ни сила. Всяко упражнение трябва да бъде свързано с нея. Така, прибираме корема, хубаво стягаме енергийната централа, дишаме дълбоко и издишваме, като се стремим да вдишваме през носа, да издишваме през устата. Правим няколко дълбоки вдишвания. Още 2 пъти. Отпускаме. Ще обърнем тялото в страни, като ще започнем с загрявка на тялото, като ще приберем енергийната централа. Бавно ще пуснем тялото надолу. Ще обхванем влезените, ще притиснем гърдите към бедрата и ще вдигнем нагоре тялото. Отново пак стегнали сме енергийната централа и вдишваме. Повдигаме нагоре, упреждаме. Много добре. Отваряме леко, пилатес стоеж, ставаме. Дишваме, пускаме надолу тялото свободно. Притискаме още веднъж. Хубаво гърдите към бедрата. Вдишваме, стягаме корема и вправяме бавно нагоре, упреждаме. Последен идва главата и последен път надолу пускаме тялото. Вдишваме. Издишваме, притискаме хубаво гърдите към бедрата. Дишваме, изправяме нагоре бавно. Много добре. Леко завъртаме раменете. Напред, назад, за да раздвижим. От тук ще следваме 4 крака. За да раздвижим гръбнака, преди да продължим с същинската част, леко разтваряме краката на широчината на таза. Вдишваме. Огъваме гръбнака нагоре. Хубаво седно лъжение, дърпа към тавана. И вдишваме. Отпускаме. 1, 2, 3, 4, 5. Пускаме. Прибираме коленчето, отново стягаме и започваме леки кръгове с гръбнака наляво. 1, 2, 3, 4, 5 и на другата страна. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Пускаме. Връщаме тялото. Последното разтягане ще направим по гръб, като лягаме. Поставяме краката на пода, ръцете също. Това, което ще направим, е изключително важно в пилатес, а именно ще залепим кръста към стелката.
За да усетим правилното положение на тялото през почти всички упражнения, които имаме в класическия пилатес мат. Няколко пъти ще отлепим, приберем. 1, прибираме енергийната централа. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Заставаме така и вече започваме с същинската част, а именно основните упражнения. Така, след като сме залепили кръста за стелката, започваме с първото упражнение от пилатес, а именно стотицата. Няма да я правим 100 пъти, ще я направим около 50 пъти, като тук има вариант за начинаещи и вариант за малко по-напреднали начинаещи, средно напреднали. Окей, ще започнем с варианта за начинаещи, който е: залепиме хубаво кръста на стелката, изправиме ръце в средното тяло, краката залепени и започваме да треперим. Като на всеки 5 треперения вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. Опитваме се да отпуснем раменете на стелките, да не сме напрегнати прекалено много, но да не отлепяме кръста от стелката. И последни 5 пъти. Тук можем също да пуснем главата на пода, съвсем за напреднали. Ако искаме малко повече да натоварим енергийната централа, леко вдигаме главата на въздуха, без да напрягаме врата и мускулите, раменете, шията. Окей? Това е варианта за начинаещи. Малко по-напреднали можем да дигнем краката във въздуха и отново абсолютно същото. Пак на всеки 5 дишам, на всеки 5 репетения дишваме и издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме, вдишваме, издишваме. И последно 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме. От тук ще започнем с колело, като отново имаме вариант за начинаещи и средно напреднали, малко по-високо ниво, като интензитета. За начинаещи поставяме главата да легне на пода, вдигаме крака във въздуха, отново залепиме кръста за стелката, енергийната централа стегната и започваме. 1, 2, 3, 4, 5. Всяко упражнение ще бъде направено между 8 и 10 пъти, в зависимост от натоварването. Това е за малко начинаещи. Следващото ниво е за малко по-напреднали начинаещи, като този път можем да включим и кръстосване. 1, 2, 3, 4, 5. Пускаме ръцете на пода, прибираме краката. Супер! Продължаваме с следващото упражнение, а именно повдигане. Като тук отново имаме две вариации. Отново за напреднали, за абсолютни начинаещи и малко по-напреднали начинаещи. Тук можем краката да бъдат изпънати на пода, стига да не се отлепя кръста от стелката, няма проблем. Ако при изпънати крака се получава това, кръста е изправен, може просто да поставим крака леко свити, за да може кръста да се залепи. Ръце изправяме, започваме с супер начинаещи. Повдигаме, докъдето може, връщаме ръцете. Вдишваме 1, издишваме 2, 3, 4,
изправим хубаво тялото, стремим се да не отлепяме краката от пода. Завършваме с изправен гръб и после бавно пускаме назад. Прешне по прешне, ръцете последни. 2. 3. 4. 5. Завършваме на 5. Отново сме стигнали енергийната централа, ръце високо горе, задържаме няколко секунди и пускаме назад прешне по прешне. Последни идват ръцете. Супер! Прибираме ръцете до тялото и продължаваме за следващото упражнение, което вече ще работи малко повече за дупето. Окей, поставяме ръце напред, пред нас. Разтваряме краката на широчината на таза и повдигаме, стягаме, корема тръгваме от срамната кост нагоре, като вълна през тялото и започваме. Едно, задържаме горе, пускаме отново прешне по прешне, като не позволяваме на опашката да падне съвсем, задържаме така в една позиция готова, всеки момент да тръгнем нагоре отново и започваме. 2. Пускаме. 3. 4. 5. Тук за средно напреднали имаме вариант, в който повдигаме, стискаме горе 2 пъти, задържаме, пускаме надолу. 2, 1, 2, пускаме, 3 нагоре, 1, 2, пускаме надолу, нагоре, 4, 1, 2, не бързаме, наблягаме на качеството на упражнение, не на количеството. И последен път, 1, 2, като тук ако искаме, можем да задържим за няколко секунди, като се опитваме да стиснем бедрата едно от друго и се опитваме таза да не пада надолу към земята. Задържаме 5, 4, 3, 2, 1, пускаме дупето. Супер! Обръщаме се настрани, заставаме на лек диагонал с тялото, поставяме ръката под рамото, главата не клюнва, държим изправено тялото, отново сме стегнали енергийната централа и корема, в нито един момент не го изпускаме. Това, което ще правим, ще работим за кръчето. Окей, поставяме кръчето в шпиц, може горния да бъде шпиц, долния да бъде в контра, както е удобно, както усещате за тялото. И започваме. Повдигаме крака нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Следващото упражнение отново ще работим, като този път задържаме, вдигаме кръчето на нивото на таза и леко треперим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме кръчето, отпускаме. Сменяме на другата страна, като отново кръчетата са ни на диагонал, заставаме. Отново поставяме рамото под ръката под рамото, държим главата изправена, стегнали сме коремчето, долния крак може да бъде в контрашпиц за опора или двата да бъдат в шпиц. И започваме. Вдигаме кръчето.
1, 2, 3, 4, 5. Стремим се да не мърдаме много с тялото. Опитваме се горната част на тялото да бъде неподвижна. 7, 8, 9, 10. Супер! Вдигаме крачето на нивото на таза и трептим. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер! Пускаме. Обръщаме тялото по корем и сега ще работим малко за гръбнака, като ще направим въже. За целта отново прибираме енергийната централа, хубаво стягаме корема, лягаме хубаво на пода, стремим се корема и срамната кост да натискат колкото се може по-силно към пода килимчето. Хващаме, дясна ръка хваща десен крак, лява ръка хваща ляв крак. Вдишваме, повдигаме тялото, пускаме. 2, пускаме. Вдишваме на 3, пускаме. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На 10 има вариант за средно напредване. Ако искаме, можем да задържим няколко секунди. Главата е изправена, корема стегнат, бедрата хубаво залепени на пода, краката дърпат назад, ръцете дърпат напред. Пускаме тялото, пускаме ръцете напред. Хубаво да починат за няколко секунди, отпускаме тялото. Okay. Продължаваме с плуване, като при плуването изплъваме ръце хубаво напред. Изплъваме ръце хубаво напред, пред нас. Тялото назад, крачетата хубаво изпънати, стягаме тупето, за да работи задния преден мускул, а също и тупето ни. И започваме да трептим с ръце напред, крака назад. 1, 2, стегнали сме корема. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме, почиваме. Секунда, 2. И продължаваме. Ще повторим още веднъж същото упражнение. Отново ръце напред. Хубаво сме събрали бедрата отзад. Залепяме хубаво коремчето за пода. Срамната кост също. И започваме едновременно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Пускаме, почиваме няколко секунди така. Последното упражнение, което ще направим, е вариация на плуване, а именно повдигаме едновременно дясна ръка, противоположен крак, в случая ляв, после лява ръка, десен крак. Окей, главата може да седи изправена, може да бъде пусната надолу, може лява ръка или тази, която не използваме в момента, да ни бъде опора за главата и започваме. Това е съвсем начинаещи, напреднали, главата леко нагоре, без да напрягаме врата и започваме, вдигаме 10 пъти, после другата. 1, 2, 3, 4, 5,
7, 8, 9, 10. На 10 можем да задържим, ако искаме за средно напредване, като тук работи задното бедро и дупето, коленът остава залепен на пода. Пускаме, правим същото упражнение с другата ръка. Едно и противоположния крак. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, на 10 можем да задържим отгоре. Пускаме. Супер. Ще повторим още веднъж същото упражнение. Започваме дясна ръка, лява ръка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 задържаме. Пускаме. Лява ръка, десен крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Задържам горе. Пускаме. Супер. Сядаме назад в детска поза, за да разпуснем тялото след упражненията. Изправяме детска поза назад. Изтегляме тялото хубаво назад. Ръцете опънати напред. Главата пада свободно между ръцете. И дишаме дълбоко така за няколко секунди. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Изправяме хубаво напред. Ще свием отново нагоре, за да издържим гръбнака. Отпускаме. 1, 2, 3 нагоре, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Лягаме по гръб за финални 2 разтягания. Хубаво. Отново прибираме кръста за стелката. Изправяме единия крак горе, поставяме другия крак върху него. За средно напреднали крака може да остане изправен. Хващаме зад коляното и дърпаме крака към нас, като се опитваме да не отлепиме кръста от пода. За по-начинаещи можем да пуснем крака свободно да падне напред. Може дори да бъде на пода. Ако не можем да го задържим така, можем да задържим просто така. Леко да отворим с ръка навън. И задържаме. Отпускаме рамене на пода. 5, 4, 3, 2, 1. Сменяме крачетата, опъваме нагоре. Поставяме другия крак. И държим така. Хубаво придърпваме към тялото. 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме бавно. Отпускаме двата крака. И последното нещо, с което се стремим да отпуснем кръста от създаденото напрежение, натоварване. Отваряме ръце страни на тялото на нивото на рамото, нито по-нагоре, нито по-надолу. Повдигаме крака във въздуха, стягаме горе, завъртаме крака
горе. Последен път наляво. 5, 4, 3, 2, 1. Връщаме тялото, прибираме ръцете, пускаме плечетата, изправяме тялото леко напред. Хубаво, можем леко да разтегнем гръбнака, като изправим гърба и издърпаме напред колкото можем. Можем да хванем за пръстците, за глезените долу и пускаме свободно тялото да падне колкото може напред. Задържи. 5, 4, 3, 2, 1. Изправяме. Бавно изправяме тялото. Плещем по плещем. И заставаме в пилата стоеш, за да си благодарим за упражненията, които сме направили. Благодаря. Това беше от мен.